Така, здравейте! Днес ще играем на Тока-Бока, която мисля, че според мен всички хора на света го познават. Такова. Ще играем, но преди да почнем, харесайте видеото и се абонирайте за мен. Заставаме 140, сега сме 139 абоната. Аз 130. Да станем 540 абоната, защото сега сме 539. Затова давайте! Трябва да видим много бързо да съберем 600. Обдай второ да видим какво има. Прайс. Хора, знаете ли канала Найфе? Но не мога да прочета много. Но пише Найфе, че сега като го изпиша. Ето една точка. На и не мога да пиша. Трудно ми е. Добре, няма се Аз тия тук също трябва да си ги снема. Като им случи на така се вижда деца. Добре, ме на подаръче. Брокол. Добре. Макар че мразам броколи, ама сега приемам го. Нали, за плюшно го приемам. И пишете долу в коментарите, ви обичате ли броколи. Значи аз трябва тук да взема всички работи. Ох, боже. Май чак аз тук съм събирала много преди, аз напомня. При един месец, да как не съм играла Тока-Бока. Това не мога. Не мога, това ще го държа. Граница, да, ще си имаме дете. За тези, които се чудят. Две кученца ще си имаме. Долу. Лоп. Лоп. Правя така. Мама! Този лимон ми харесва. Значи сега гледам една къща тук, гледам една много готина. За нея ни трябва някакви сенки. Аз пише някакво друго за взимане такова легло, ама аз си взимам това. Аз такова легло имам, бе, не ми трябва. Нещо малко се бъгнало, ама не още. Те трябва да намеря сенки. Съвсем че са някакъв папагал, да кажем. Помня, че имаше. Ако не трябва да отиваме в магазина. Ама искам да взема ето това и ето това. Те са любимите герои. Айде, взема и... Абе, тук ги взема. Лоп. И най-любимата ми Куроми. Ама аз не мога да служи по 9 стане, стиска и така прави. Аз имам.
Аз титам, тук не ги събрах. Да, пак да не изпусна това. Моралфолчето. От това и мечката задължително трябва да ги взема. Добре. Вземе това. Когато ходим някъде на пикник. Ще правя история, ще правя някаква история такава за толкова бог. Сега днес правиме къщата. Там една ще си има професия, която нали да докара ето тези подаръци. Нали от нашата къща там. Добре. Сега отиваме да вземем семена. Които хора, ако не знаете, ще покажа. Можем да ги намерим от ето тук. От ето това магазинче. Не знам какво е, шоп ли е, магазинче ли е. Хайде детето, не майката му, си да държи храните. Аз па храните, това семенцата. Къде са? Добре, значи тия тук са храните. Ще ядем на пазарува малко храни да имаме за хладилнико. По няколко такива. Пица ще взем. Базика ще се смени. Не мога. За тая чанса. Добре да пак си взема тук няколко такива. А то също много взех, де. Ама айде. И да си имаме за да вземем. Айде да пакуваме ги. Сега тези също. Готово. Вземем едно мармеладче с някакви боровинки. Две и такива за детето. Едно чипче. Чипс. Не мога. И всичките тия. Две туалетни хартии. Риба и месо задължително. Мляко. Това мен не ми стига нищо. Не, това как ги сложи, после ги откарам. Ей, такова мляко вземе по всякакви вид. Две и такива. Аз не знам нека не стигне в хладилника за това. Ето семки. Това семки за някакъв папагал, нали? Искам да го взема много това, което е. Айде, взимаме го. Взимаме едно и такова. Не! Това се гръмна. Защото точно ми трябваше най-много. Нищо, сега пак се върнем. Нали, когато се махне и пак се върнем. Това мога да сложа, не знае. Преса пак се върна. О, тази снимка като приигане не мала. Ай, сега пак се връщам.
Има ли го? Ей! Айде. Опа, опа, опа. Айде да потегляме към къщата. Сега тук нямам нито една къща. Не знам защо примах, ама сигурно нещо се е брънало и са се махнали. Ето тази правим. Добре, сега отиваме вътре. Да, знам какво трябва да се прави. Махаме ги тези неща. Хора, аз гледам от една друга къща тук на телефона. Защото аз в момента снимам на таблета. Добре. Търсиме. Опа. Ще да намерим някакво по-дебело, да. Ето това трябва да намерите и го слагаме тук. Слагаме и тук такова. Но всички е така. И тук. Ето такъв път трябва да намерите. Не, хора, аз съм избрал правилната къща. Защото там няма такива правилните бутони, нали? Човек глупав. Правим тази. Добре. Да, в момента би трябвало да чувате една музика. Ето това да слагаме. Камера, къде бяха камерите? И тук трябва да са. Не, тук са картини. Добре, тук са нали за готините къщи, ама нема.
Добре, хора, някой да ми напише къде за Бога са камерите. Всеки гледам внимателно. Тя камерите не бех ли на друго място? Не, няма го тук. Една минута ще отделя, докато гледам тия камери. Хора, ваше мина след 1000 минути бореница. Имаме. Ай, слагаме го тук. Това нещо да го махна. Трябва да мен от кой мъжа си, такето е. Ето. След това не знам, май ще трябва да го взема това някъде тук. Ако няма такова, ще взема друго. Мина няма, ще взема и това. И ще трябва да сложа цветя. Добре. Сега кучичко трябва да сложа ето тук. Брат, къде? И нови фуkaски сложа ето това. Килим каменен, такъв имам. Семките трябва да сложа до това. Ето ги семките. Сега тук трябва да ида. Така. И след това. Значи сега друго. Тук слагаме едно такова цвете. Аз това трябва да кажа с такова ли бе, не знаеш. Та картина там е нова, не знам. Не съм го такова аз. Брат, вземи го, какъв ти е проблема? Ето готово. Сега тук трябва да ги... Моя приятел ми смани, няма значение. Трябва да махне тези работи. Какво искаш, ма? Да мукне. Сега ще видя само шак ще моля.
Добре, слагаме тук пералния. Пак не свънат. Добре, връща се към началото, където Лизар иска да играем на Roblox, но няма стане. Хора, пишете долу в коментарите, искате ли моят приятел да играе с мен и то на видео. Опа, обръках пералнията. Съжалявам. Ма, къде е тази поруня? А, не, ето го, ето го. Сега. Слагаме ето тук една картина. Няма значение каква. Само да е картина. Това трябва. Добре, след това. Не може само тия. Ей така обаче. После мокни. Уж на бог се била, ама. Правя ето така, само да го сваля по-надолу тази. Добре, сега. Хауро. Слагаме тук ето това. После... Чакай, е така. После... Не, чакай, трябва да ги подера под ред. Сега това това. Гладене. Само трябва да ги разменя. Трябва да вземем някакво малко куфърче. И тук пише, че можем да го закажем, обаче... А не, то май ще трябва. Ама не ми дава. Не, че... Нека сложим два куфара ето тук. Направо ето тук. Не, кошата, аз може да си взема от тук по-добра. Бе, Слагаме и това. Вътре не се знае колко има. Служи пералната.
Това как се глежда. Добре. Айде ни стъпки да направим. Не. Тук ще сложа някакви такива. В тази тарелка не се знае какво може да има. Добре, в тази тарелка не знам какво ще има. Може и така за бебето. Не, айде за жена, нали. Тук са тия, които са изпразнени, нали, които вече не се използват и са изпразнени. Сега трябва да направя един раф да ги сложа. Опе, така. Абе, ей! Оф, боже! Това за сега не ни трябва, това ще е на горния етаж. Това да кажем и тук тези, които са за перални. Това не знам къде е в куфър, може ли? Не. Не! Еми хора, това ще бъде от мен. Надявам се да се... Какво направих? Глупост пак някаква. Връщи се пак тока-бока. Добре, хора, надявам се да ви е харесало. И надявам се да сте абонирали, това за мен ми много харесва. И също да сте лайкнали. И поне, моля ви хора, да ми лайкнете 5 видеа. Или как да кажа, малко повече. Няма решение. Хора, просто давайте. Давайте, моля ви. По някакъв начин. Ако не го направите, ще долу към вас. Това е. Ще долу към вас и ще видите. Добре, хайде. Отмиение. Чао!